световно ниво. Залата е наистина едно много модерно съоръжение, което нас не удовлетворява. Така, доста хора не вярваха, че има такава зала в България. Опитах се да ги убеда и ги убедих. И сега всички са много щастливи от това, че проведахме тук лагера и правят подготовка. Тук сме вече две седмици. Общо взето около 19 състезателя, 10 човека имаме щаб. Проведахме наистина една така добра подготовка. Надявам се, че пак така ще преговаряме и може би август месец пак ще дойдем тук да, преди европейското да проведем пак още един лагер, защото наистина условията, които тук се предлагат, наистина са много добри и с този тази става с климатик, просто условията са наистина добри.